Хей хора, отново съм аз и днес ще ви кажа някакви неща, какво да правите, ако сте сами вкъщи. Да, първото е, можете да си направите Несквик. Да, може. Само понякога и то малко. Повечко от този път. Защото ви казваме самата истина. Нали казвам? Да. Много ще ни е приятно да си говорим още, но трябва да идем да поправим лампите. Помниш? Нямаме нищо да правим. Имаме забавили, че ще сменяме кружките. Да сменяме кружки и ясно, шофьор. Шофьор, ясно ли е? Не съм помощник на озоловника, но му кръщата. Ти не обещаме, че ще видим. Не, вярно, так му ще гледаме и теленовелата. Да беше казал така, Джо. Стана. Моника, след като този обед е споменал, Братни. едва ли ще може да научим нещо повече. Да. Мигел, не мислиш ли, че трябва да Само. кажем на Луна? Не. Второто. Извинявайте, случайно не говориш на не? Второто. Има и други причини. Можете да гледате телевизия или може да пускате клипове на телефона. Трето. Можете да слушате музика. Четвърто. Може да си правите някакви прически за момичетата. Момичетата могат да си правят някакви прически. Шесто. Можете да си играете с малките братя или сестри. Моля ви да ме разберете, защото сте мои приятели. Вечерка. Шесто. Не седмо всъщност. Можете да четете някоя книга. Нито китаристът, нито групата. Мъчно е, че се разделяме приятно. Осмо. Може да седите на плаж. Някой приятел, приятелка. Момчета, трябва ми вашата помощ. Девето. Да се върне с Мексико. си. Да, сега беше тук, опитахме се да разберем защо си заминавал. Девето. Мисля, че ще живеем и ще успеем. Ще измисли нещо. Трябва да направим... Можете пак да си Това ми трябва вашата помощ. мен не е вкусно лично. Мога да разчитам на вас, нали? Можете да ядете ненаправени Несквик. Неприятни писти. Ще намага синтезатор и малко ефекти и печата е готова. Ще направим печат електропоп, нали? Не искам. Ходиш мога да рок. Добре. Ще направим рок днес и те са много. Стигне. Защо си толкова чернозак? И десето. Да, няма, нали? Изчакайте, не съм го обмислила. Спързи малко на паузата за 2 секунди. И ще ви разкажа. Можете да се рисувате или да се драскате в тетрадката или в дневника там каквото си. Това беше за мен от днес. В момента е 9:45 през нощта. Малко късно за някои хора, за мен е още рано. Лягам в 2 някъде. И Нико, ако обичаш вашейка, моля вода, имаме да обсъдим някои неща в джам. Благодаря. Гапон, дойдох да те питам нещо. Бързаш ли? Да. Добре. Добре. Дайте лайк, коментирайте, споделяйте и се абонирайте за моя канал. Добре, малко ще направя още един клип, в който ще ви кажа няколко факта за мен. И това е. Да, виждам.